Здравейте, геймери, аз съм GamerBG и ще направя SMP сервер, но защото ми е гадно, че ще копирам Мистер Геймър. Той няма да участва в кандидатурите, той ще си бъде в сервера, той има нещо като имунитет, няма нужда да прави кандидатури, такива неща, не се сърдете. Така, как се казва сервера, се казва... Gamer BG GamerBG SMP. Така, на мултиплеер. Чакайте. Ще правя нещата. Сида ще бъде с затворени очи, ще го напиша. 3, 2, 1. Лора, бак, сида. Добре, мултиплеер. То всъщност ние ще срещнем, сега ще ви кажа от кое приложение. Така, да заради. Да си видим URL-да. Добре. Тукашния аз няма се развивам още. Добре, GamerBG няма да е нужно да прави каквито и да е кандидатури, глупости и ако иска да не ме приема в неговия. И добре. Другите не знам как ще те кандидатури. За тези, които ги има във Facebook, ще им пратят снимки в Facebook. А за тези, които ги нямам, примерно в тяхните канали, ще направят клип, кандидатура за сервера на Pro или както искате. Който иска да запише, сервера ще бъде естествено до 5 човека. Не може повече. Сервера ще се създаде утре в 18 часа. До тогава по-добре да бъдете всички готови, защото който не няма да го приемам. Как ще се срещнем? В смисъл как си говорим? Ще си пишем по чата. Единственият, който има имунитет е Мистер Геймър, защото му крада идеята. Окей, геймери, аз бях GamerBG. GamerBG и чао.